Alfredo Торес. Музиката. Не само аз съм красива, Барби, всичко. Грим. Так, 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 так. Чакай, леко. Значи брадичка нагоре, това, трябва да си така, малко назад, корема вътре, стегнете корема, а така, пускаме малка музика. Сега това трябва да изгледа камера, ти не се заминавай с камери, с нищо. Ти гледаш отпред, там на планила, как се казва там? Бит. Вие сте стане с банки, що не сте както всички. Обаче нищо не виждам. С бански са? Това не е бански, това е поляк. Поличка с бикина е просто. Обаче аз искам да видя от тук отдолу. Например, не от тук. Мога да си дигна поличката. Защото бански е бански. Да, ясно. Това изкрие някои неща, които... Трябва да се видят. Трябва да се види от тук надолу. А защо не искаш да свалиш колата? Не, те са заедно. Те са заедно просто. Бих я свалила, да. Бих я свалила, но просто... Нещо искаш, нали? Усмихни се, ходиш напред с всичко това е бой. Не знам, цяла България е бой, разбира. Направи го. Давай. Да, винаги. Така. Ей. Отвори стъп. Така, отвори малко, така. Значи не трябва да се стане така. Ritmo mambo que nació en La Habana, recordando a Mozart. Вие има шанс тук да прави така. С пластика. Па и не. С пластика. Цялото тялото вибрира с енергия, не така, силно. Окей? 5, 6, 7. Ей, раз. Este ritmo mambo que nació en La Habana, recordando a На артист. На артист. Трябва да се занимава и за всичко това. Благодаря и са внимателно. Да. И това е.